На планетата Земя има около 8 милиарда човек. От всички тези 8 милиарда човека, всички са различни. От тези 8 милиарда човека няма нито едно копие. Нито едно. Затова искам да те попитам, защо се опитваш да си като другите? И защо те интересува какво те мислят за теб? Защо не правиш нещата, които ти обичаш? Защо не правиш нещата, които ти искаш? Всеки се ражда с индивидуални и различни качества. Някои сме по-високи, други сме по-ниски, други сме по-дебели, други сме по-тънки. Някои сме по-умни и разбираме някои неща по-бързо, други схващат други концепции по-бавно. Всички сме различни, всички имаме някакви индивидуални, специални, уникални качества, които ако използваме добре, можем да постигнем величие. Всички се раждаме като една бяла стена, която с времето лека по лека хората хвърлят боя върху нея. Не се раждаш с мисълта, трябва да си намеря работа, трябва да си купя къща и да направя семейство. Като се родиш, ти си като една чиста бяла стена, на която може да се нарисува всичко. Сега в положението, в което си, зависи какво ще се нарисува на тази стена. Факта, който ме побърква, е, че много голяма част от населението, въпреки че се раждат уникални, всеки с индивидуалните си качества, без никакво повторение. Никъде 8 милиарда човека няма едно повторение. Разбира се, има подобия, но няма повторения. И факта, който ме подудява, е, че има хора, които някакси успяват да станат като голямото общество. Опитват се да са като другите и потискат своите собствени искания и желания, за да бъдат приемани от обществото. Това е факта, който ме побърква. Ти имаш качества и неща, с които можеш да постигнеш такова величие. Имаш такива сили. И тези сили ти ги потискаш, за да може Пешо да те приеме и да може да пушиш с него в петък вечерта. Може да приемеш живота буквално като една видеоигра. Земята е една огромна карта. Всички ние 8 милиона човека сме като индивидуални герои, като всеки един герой има определени статистики, определени характеристики. Някои са с повече живот, другите са с по-малко живот. Някои имат повече сила, другите са с по-малко сила. Някои имат повече защита, другите имат по-малко защита. Живота може да се види като една видеоигра. И лека по лека тези характеристики и тези качества могат да се подобряват и да се тренират. Например, в една игра в началото може да започваш с 10 сила и трябва да отидеш и да убиеш от това чудовище 40 пъти, за да можеш да си вдигнеш силата с 5 точки. Друг по-истински пример за видеоигра с много герои е League of Legends, но това не е игра, това е болест, затова няма да говорим много за нея в това видео, може би някой друг път. Затова не трябва да те е срам от този човек, който си. Живеем на летящ камък в бездна и се движим през тази бездна. И тебе те интересува дали онея мижетурки от класа ти те харесват и те приемат. Защо? Ако някой човек не те приема или не те харесва, явно просто не е за теб. И ще е по-добре, ако просто го отпуснеш, вместо да продължиш да държиш това въже. Понякога е по-добре да отпуснеш въжето, което те наранява, отколкото да се държиш за него. Буквално живеем на летящ камък в бездна. И около нас има други камъни. Плюс, че на планетата има 8 милиарда човека и теб те интересува за Пешо. За Пенчо. Интересува те какво Пенчо мисли за тебе. Това как не е лудост. Не трябва да ти пука. Каквото обичаш и каквото искаш да правиш, каквото искаш да пробваш, трябва да го правиш и да го пробваш. Не трябва да те интересува за другите. Ако някой ти каже нещо, риташ го между тъшаците и продължаваш. Всички сме различни, всички има неща, които обичаме и които мразим. Някои обичаме футбол, други обичаме баскетбол, трети обичаме волейбол. Ти можеш да обичаш и бадминтон, можеш да обичаш и просто да ходиш. И не трябва да те интересува, че другите правят някои неща, които на теб не ти харесват, обаче не си приет от обществото. Не трябва. Ако има нещо, което си искал да направиш, но не си го направил заради притеснение от това какво другите си помислят за теб, мисля, че това е знак да го направиш и да го опиташ, да пробваш. Време е да спре да ти пука за другите и да почнеш да гледаш себе си и наистина да живееш този живот, който ти е даден. Време е да използваш своите силни страни и да спре да ти пука за Пенчо. Искам сега да помислиш
Какво е нещо, което някога си искал да направиш, обаче не си го направил поради някакво притеснение от какво си помислят другите или просто от някакво друго притеснение, защото има много неща, които хората не ги правят, защото ги е страх. Страхът също играе голяма роля в това. И просто чакат и чакат и чакат и чакат и си изчакват живота така. Ако си се притеснявал от това, почнеш да тренираш, понеже никога не си тренирал и може би формата ти е лоша и сега искаш да тренираш, обаче се притесняваш какво ще кажат другите за теб. Нека да не ти пука и просто отиди. Ако си искал да пробваш да тренираш футбол, запиши се, пробвай няколко тренировки, може пък да ти хареса, може да стане футболен играч от теб. Защо не пробваш? Нямаш какво да загубиш, само единството, което може да спечелиш е опит. Или отиваш на тренировките, или си стоиш вкъщи и седиш на стола и на дивана. Ти избираш. Ти си единственият, който може да прави нещата, които ти искаш. Ако си искал да пътуваш някъде, обаче си притеснявал, че нямаш парите и че другите може да кажат нещо за теб, не трябва да ти пука. Отиди, потърси по-евтини хотели, потърси места, където ще мога да ядеш на по-евтино. Събери 2-3 месеца малко пари, спестявай малко мангизи и отиди на тази почивка или в тази държава, на това място, където искаш. Иди направи някоя снимка, порадвай се малко на живота. Наистина прави това, което ти искаш и това, което обичаш. Това важи и за работата. Ако обичаш да работиш с гипс, стани майстор на гипсокартон, да не те интересува. Също така няма смисъл да работиш или да учиш някаква професия, която не ти е приятно да стоиш или въобще не ти е приятно да правиш само заради някаква сума пари. По-добре да работиш нещо за много малка сума пари и другите да ти се смеят, обаче ти самия да си щастлив, че го правиш и да ти е приятно да я вършиш тази работа, отколкото да се бориш за цифрите, да се бориш за 200 лева по-скъп часовник. Няма смисъл. Защо би си дал щастието за мнението на другите? Ти самия, ако си щастлив, то ще се вижда в теб, другите ще го виждат в теб и накрая те ще почнат да идват при теб, питайки те как го правиш. Как винаги си щастлив, как винаги си толкова усмихнат, как никога не съм те видял да се намръщваш. И тогава можеш да му кажеш, защото съм различен. Друг пример, или пък ако си в училище и те срам да вдигаш ръка от това, че ще сгрешиш, няма нищо срамно в това да сгрешиш. По-срамно това да не се опиташ и да не кажеш нищо, отколкото да сгрешиш. Другите могат да ти се смеят, обаче ти ще запомниш отговора и следващия път, като ти се падне на теста, ще знаеш отговора. Не трябва да се притесняваш, че си умен и не вдигаш ръка, защото другите могат да те нарекат зубър. Ако ти е приятно да учиш да вдигаш ръка, да се образоваш и в училище да взимаш участие, няма нищо срамно в това. Срамното и женското и тъпото е, ако не правиш това, което ти искаш и ако не се опитваш. Победителите са просто загубеняци, които не са се отказали. Които са паднали 100 пъти, обаче на 101 път пак са станали. И на 101 път са спечелили. Следвай мечтите си, защото няма никой, който ще следва мечтите ти за теб. Мечтата е нищо, ако остане на възглавницата. Стани, отивай, пробвай и действай. И ще видиш живота колко ще стане хубав и приятен и щастлив. Ти самия ще си благодарен, че си почнал. Сега може да е трудно, но след 3 месеца, но зависи от нещо, което искаш. Може да е години, може да е седмици, може да е месеци. Ще си щастлив и ще благодариш на сегашното ти аз, че си почнал и че си се опитал. Накарай сегашното ти аз да страда, за да може бъдещето ти да може да му е по-лесно и да е по-щастлив и по-радостен. Ако е имало нещо, което си искал да направиш, но не си направил заради притеснение от какво ще си помислят другите, мисля, че това е знак да го направиш. Мисля, че това е знака да се задействаш. И запомни, не мога, не е извинение.